Добро утро от нас! Ей, кажете добро утро! Добро утро! Да! Поспахме малко повече, защото аз се успах. По принцип ставаме между 7:30 и 8, но днес станахме в 8:10. Но нищо. Поспахме малко повече. Вече съм по-добре от вчера и сега ще се оправяме, за да започваме деня. Бебетата спят и сега ще направя една бърза закуска. Възползвам се още, минах пред банята, както виждате. Ще правя тутманик. Трябват ни 3 яйца, като единия жълтък си го отделям в купичка отделно и ще го използвам после за намазване на тутманика. Разбивам си хубаво яйцата и добавям една кофичка кисело мляко. Се разбърквам добре, след което прибавям една чайна лъжица бак-пулвер. Добавям малко сол, 100 мл олио. Отново се разбърквам хубаво цялото това нещо. Трябват ни също 3 чайни чаши брашно. В принцип винаги се меря в една друга чаша. От тези старите червените на Нескафе, за мен те са най-добрите мерилни чаши. Обаче сега в тази. Постепенно се добавяме 3 чаши, като ги пресяваме. Тестото да стане меко и лепкаво. Със содата става малко по-леко такова пухкаво все едно, а пък с бак-пулвера става малко по-тестяно. Се прибавяме и 200 грама сирене някъде, натрошено. Добавим сиренето, отново се разбъркваме, да стане равномерно, да има сирене навсякъде. И сега в намазнена тава или върху тава с хартия за печене си изсипвате тестото, което трябва да изглежда долу-горе нещо и такова. Накрая го заливам с 50 грама разтопено масло и си разпределям с чечицата. Мисля, че можете да видите колко меко и лепкаво е тестото. И накрая по същия начин с четката си намазвам и с жълтък. Хубаво навсякъде. Така, след малко ще си оправям косата. Още съм мокра, както виждате, но искам да ви покажа тутманика, защото вече е готов. Отнеми 45 минути да го изготвя. Миро вече го пробва. Много е хубаво, както винаги. Направо, все едно съм те накарала да го кажеш, честно. Не, успял, ми хареса, знам, той само смазах на стола, но това не съм успял. Ето. Вземах една четвърт. Да, между другото, аз още не съм яла това, само той го изяде. Изглежда добре. След малко ще го пробвам, аз преди съм правила от него и мисля, че е добре. Би трябвало да се е получил. Но, докато аз правих тутманика, той беше на Еконт и взе една пратка, която е подарък за бебетата. От една страничка ми писаха Gift Vibe и ми казаха, че искат да направят подарък за бебетата. Аз се съгласих съответно и днес го получихме и въобще, честно да ви кажа, не съм очаквала да получим нещо такова. Вижте едното нещо. Много е красиво и тук е с наши снимки. Поискаха да им изпратя 8 наши снимки. Розички, тук с пеперутки. Чакайте само то и се ветеше да ви откъде беше да отзад. Гледайте просто за какво става дума. Много красиво. Направо е страхотно. Другото, което беше в кашончето, е ето това. Тук има 2 дрънкалки. 2 дрънкалки с меченца. Тук има стикерчета, бомбонки и под бомбонките пак е... те са залепени даже тези бомбонки, но под тях пак е така с розички. И ето, 2 меченца. Много готино. Това също свети. Вижте, може да свети така, така и така. Аз даже не знаех, че има такива лампички. Много е красиво. Просто е уникално. Много благодарим за изненадата. Също така имаше и бележка към подаръка. Ето, мило семейство, вие сте прекрасно семейство. Мирослав, ти си невероятен баща и вдъхновение за всички. Джейни, твоята грижа и доброта, най-вече любов към децата са безценни. Ти си страхотна майка. Много мило. Прекрасно е как се справяш с всичко с усмивка. Леле, е много яко.
София и Матео, вие сте истински чудеса. Пожелавам ви да растете здрави, щастливи и обградени от много любов. Нека всеки ден ви носи нови приключения и усмивки. Пращаме тези подаръци с надеждата да внасят радост и усмивки в дома ви. С много обич, Габи. Много благодарим на Габи. Нейната страничка е Gift Vibe, споделени моменти в Instagram. Можете да я намерите и да си поръчате нещо. Сега наближава 8 март, мисля, че тези подаръци са много подходящи. Между другото, наистина. Много са сладки. Благодарим. Косата ми обаче си изсъхна сама. Явно те ще бъде. После ще я спасявам някак. Сега те си играят тук около мене, а пък аз надувам балони под формата на сърца. Днеска е 15 февруари, аз не казах, но не успях да се организирам достатъчно добре на време за 14. Исках да ги облека в червено, да им направим клипче как се играят с балони сърца. Обаче не успяхме да го свършим вчера, затова ще го свършим днес това. Идеята ми е да ги закачим от тавана надолу, тук над килима да висят и просто да ги сложим те да се играят, да ги ритат, да ги пипат. Мисля, че стане готино, но да успеем днеска. Поне днеска. И вече осъзнавам, че всъщност за всеки празник, за да можем, примерно, да им направим някакви снимки или нещо такова, ние трябва да се подготвим по-отрано, не като до сега. В последния момент отиваш, купуваш каквото ти е штукнало да правиш и се правиш снимките или там какво ще правиш. Определено вече изисква малко повече подготовка всичко. Яко. Следващата седмица, когато отидем към центъра, ще минем да им вземем балони с хели и ще им ги завържем на ръцете и на краката. Виждала съм такива клипчета, много сладки, с бебета долу-горе на 3-4 месеца. Мисля, че ще им е интересно. Сигурно сте ги виждали, връзват им се така на ръцете и на краката и ги оставяш да си играят, примерно на легло или тук те на килима някъде. И им се кефят на балоните. Вече им се спинка много. София даже е готова. Сега ще ги преспя, даже си мисля, че може и аз да легна малко с тях. Едва ли ще спя, но поне да си почина малко, защото нещо съм много изморена днеска. Като станат, ги преобличам и ще направим снимките и клипчетата. Миро преди малко закачи балоните, стана ето и така. Мисля, че ще се получим. Събудихме се, бъркотията е голяма. Гледайте само за какво става дума. Дрехи, памперси, така, както и да е. Бебетата са нагласени, облечени и са на снимачната площадка. Аз изглеждам ето така. Цял ден не мога да си оправя косата. И между другото забелязвам, че трябва да се боядисам също. Скоро, надявам се. Ето ги! Махнали сме всичко, за да можем да отворим тук място за снимки. Нали така? Бебета! Ехо! София, Матео! Кажете здравейте! Здравейте! Не, добре, не. Не искам да кажат. Ехо! Супер! Стана сладко клипче и една-две снимки направих. Надявам се, които става да иначе направих 100. Надявам се, че са се получили. Много е трудно да накараш две бебета да се усмихват по едно и също време. Даже мога да кажа, че е почти невъзможно. Не са усмихнати, но пък така мисля, че се получи самото клипче. Сигурно ще го има в Инстаграм. По принцип ги нахраних преди малко. Ох, той е балон. Малко така ще стои в кадър. По принцип ги нахраних преди малко, обаче Матео не си изяде всичко. Изяде само 60 мл и останалото просто не пожела да го изяде. И сега, 40 минути по-късно, пробвам да му дам пак, защото това количество е изключително малко. Днес си легнах за малко с тях, не успях да сготвя. Миро излезе сега да купи храна и като се върне ще хапнем.
И когато те се легнат за нощен сън, всъщност ще сготвя. Мога да ви покажа рецептата. Всъщност аз ще готвя грах с телешко, не кой знае какво, но нищо. Мога да ви я покажа и нея. Софи, ти ли искаш да кажеш нещо? Какво искаш да кажеш? Скажи каквото искаш, само че не се виждаш на камерата. Какво има? Спокойно. Отиваме да ви изкъпя и лягате. Ти вече си изморена, просто искаш да спиш. Между другото, по принцип... Виж чак стрес на Матео, София. София, успокой се. По принцип ги къпим заедно с Миро, но нали ви казвам, че той в момента излезе да вземе храна. Просто не знам дали ще успея да се върне на време, пък те вече са много изнервени. Особено на София страшно много и се спи. Ще започна сама, пък ако успее да се върне на време, успее. Като не. Айде. Сложих Матео и София по леглата и понеже днес е събота вечер, аз събота вечер съм се задала като вечер, в която да им почиствам тук всички активни гимнастики, възглавните състояния по корем и абсолютно всичко, което използват като игра, защото все пак те повръщат, плюят върху тях и искам да ги поддържам чисти. Пропуснах само веднъж и това беше миналата седмица, когато Валю и Дана бяха тук, просто защото се легнах късно и честно казвам, просто нямах сили, не ми се занимаваше с това. Той така, махам абсолютно всички подложки на всички активни гимнастики и ги слагам заедно да се изперат, а пък в неделя всъщност сменям всички чаршафи, калъвки, така че това пък ще правя утре сутрин. Ще изпера и играчките от тази активна гимнастика, те се махат, защото те вече започнаха да ги стигат и съответно да ги лапат. Ако се чуете защо имаме толкова много активни гимнастики, първо, че една част от тях са подарени, други са си от нас и честно да ви кажа, не съжалявам, че има толкова много, защото виждам колко им помагат тези активни гимнастики за развитието. Не съм си мислила, че активните гимнастики са чак толкова важни. Всъщност виждам колко много съм грешала. Като стоят на тях, проявяват интерес да спортягат ръце, опитват се да хващат нещата, които висят. Наистина виждам колко много им помагат за развитието. Според мен, всяко едно дете трябва да има 2 активни гимнастики. В смисъл, това е мое мнение. Не, че с едно не може да мине, но ако има 2, така ще могат да се сменят. Нали, първо на едната, после на другата, после време по корем, после някаква друга игра. Бъде по-разнообразно и по-интересно. Аз виждам как, като добавя някоя нова играчка и как тя им е супер интересна. Вече те са свикнали с другите, не им обръщат чак такова внимание. Определено мисля, че ще пропусна готвенето. Приключихме с чистенето. Часът е 10 и честно казано не ми е до готвене в момента. Ще си почивам. Лека нощ от мен.